А ние продължаваме сега с тема, която през последните седмици придобива все по-голям и все по-голям мащаб в търсене на отговора, кой точно е Мартин Божанов. Казваме нотариус, да. Каква е неговата роля и колко влиятелен е бил в правосъдната ни система? Заплахи, свързани с неговата група, е проучавал и бившия министър на здравеопазването, професор Асена Сербезова. Включваме я сега, тя не е в България, затова ще говорим с нея по телефона, за това коя е ситуацията, в която тя се е срещнала с този човек, по какъв начин или с хората около него. Професор Сербезова, добро утро. Добро утро, благодаря за поканата, макар и по този начин. Надяваме се с вашия разказ да установим първо как се стига до тези заплахи и кога. Нека да започнем, доколкото знаем, действието се развива по време на COVID-пандемията. Има недостиг на лекарства, цените им скачат, а прокуратурата започва проверки в аптеките в цялата страна. Как продължавате това нещо, за да се стигне до заплахите? Така, първо искам да уточня, че аз не знам дали хората, които ми се обадиха, са свързани с тази група, за която вие говорите. Обади ми се човек, обаче, който е свързан с институцията, с прокуратурата. И точно както вие казвате, бе по времето на пандемията, когато имаше недостиг на лекарства, знаете, повишаване на цени на някои медицински изделия, прокуратурата разпореди проверки в аптеката по цялата страна. Във времето, когато ние гражданите трябваше да влизаме по двама в аптеката, имаше противоепидемични мерки, фармацевтите бяха проверявани, можете да си представите, от 5-6 институции наведнъж. И понякога в аптеки влизаха и по десетина проверяващи, без да спазват така прокламираните по това време противоепидемични мерки, които се изискваха от останалите. Някои аптеки затваряха, за да имат възможност да подготвят изискваната от инспекторите документация и във връзка с тази установка. По това време аз бях председател на управителния съвет на Българския фармацевтичен съюз. Се обърнах с едно отворено писмо към премиера по това време Бойко Борисов. Това отворено писмо го има в интернет пространството. В това писмо аз просто поисках една човечност при извършването на тези проверки, да не се предварително обвиняват фармацевтите в спекула, която между другото така и не се доказва. Проверките на прокуратурата и на тези 5-6 институции установиха обичайните административни нарушения, но в никакъв случай не е спекула. Сега, и вие пишете това писмо до Борисов, който е премиер по това време, и искате среща с Иван Гешев, който пък е главен прокурор. Какво последва? Точно така. Поисках среща с главния прокурор по това време, Иван Гешев, на която уточнихме, че колегите ще се действат на проверките, ако имаме информация за спекула, ще я предоставим ние проактивно на прокуратурата. И на тази среща отново помолих проверките да се извършват по начин, който не нарушава работата на аптеките. Само искам да припомня, че по това време правителствата на другите държави в Европейския съюз, защото ние все с тях се сравняваме, всъщност дори разшириха правомощията на фармацевтите, улесниха ги в работата, защото ние бяхме изправени тогава пред една непозната опасност, пандемия, която не ни се обясняваше много какво ни очаква. И е нормално. Спомнете ми си този период, професор Сербезова. Как мина срещата с главния прокурор? Какво отношение срещнахте в него? Срещнахте ли разбиране? Срещата с главния прокурор мина, бих казала, така професионално, дистанцирано, без поемането на абсолютно, разбира се, никакви ангажименти. Това, което ние отидохме да кажем, е всъщност, че ще съдействаме и отново да помолим за тази човечност, не да не се правят проверки, разбира се, но да не се злоупотребява и да не се окалия имиджа на фармацевтите предварително, нещо, което изобщо не се потвърди. По някакъв начин главният прокурор демонстрира ли някакво несъгласие с вашето публично поведение, с позициите, които публично заемате по това време? По време на срещата не е демонстрирано никакво несъгласие. Срещата беше след средата на месец март и няколко дена след това, всъщност 2 дена след това, получих обаждане от човек от институцията, за която ви говоря. Представи ли се този човек? Представите, но тъй като аз водя дело срещу прокуратурата, имам свидетел на този разговор, за което свидетел е подписал декларация и материалите са по делото в българския съд. Не бих искала, нали, в крайна сметка ще стане известно на този етап да бъдам обвинявана, че е това. На каква позиция е този човек? Да повиявам мнението.
на достатъчно висока и достатъчно представителна по това време. Прокурор ли е? Извинявайте, само за да се опитваме да разберем. Не бих искала повече, не бих искала повече. Да разкривам достатъчно вчера висока беше, и достатъчно вчера беше споменато публично при колегите отново от съдия Цариградска името на говорителя, един от хората в отдел комуникации в прокуратурата. За него ли става въпрос? Не бих искала да потвърдя по причините, които ви казах, но няма и да отрека. Този човек ми каза, че, цитирам ви буквално, ако не престанем да ревем за проверките, т.е. директно беше... Тук за езика, нали, няма какво да ви... Какво ще последва, ако не спрете да ревете? Ако не престанем да ревем за проверките, цитирам буквално, към вас ще бъдат приложени силови методи. Сега по това време аз не разбрах дали той използва учтивата форма, вие, или има предвид лично мен. След няколко седмици разбрах, че има предвид и лично мен, тъй като знаете, че бях обвинена за две интервюта по една национална телевизия и едно национално радио, за това, че аз поделям, че държавата трябва да има проактивна роля в това да осигури необходимите лекарства за населението, тъй като евентуално се очаква недостиг на лекарства. По време на този разговор ми бе казано, не виждате ли какво се случва в Белгия, ако продължавате така, единственото място, където вашите колеги ще могат да правят бизнес е Конго, т.е. тук заплахата беше директно и към фармацевтите. Ще видите какво ще се случи в петък, няколко пъти бе повторено. А всички знаем, че въпросният петък, 21 март, беше обявено извънредното положение. Тоест, аз получих този разговор по мобилния си телефон няколко дена преди извънредното обявяване. Само да кажем, не е открит номер и този номер лесно може да бъде установен, когато се вземат разпечатки. Предполагаме, че това ще бъде направено. Не са ви се обаждали явно от това място. Те използват сателитни телефони, не остава следа. За това всъщност аз пуснах разговора на спикърфон и имам свидетел. Друг е въпросът, защо тази институция използва такива методи за комуникация. Искате да кажете, че не беше ли изписан телефонен номер на дисплея ви, когато получихте това обаждане? Не беше изписан телефонен номер на дисплея. А вие имахте ли въпроси, когато чухте от чие име говори този човек? Той представи ли ви се? Да, той ми се представи. Аз за това казах, че това е човек, който е на достатъчно високо ниво, представляващ институцията. Този човек все още работи в същата тази институция, работи в прокуратурата? Доколкото ми е известно, да. Той не се е криел. Може би това показва и, че този метод е работил друг път. Хората са се кротвали, както каза и съдия Цариградска. Изобщо е работил. Този начин на комуникация очевидно е работил с повечето хора. Само да внесем уточнението. Вие не отрекохте, но и не потвърдихте това, което казвате. Това е ръководителя на дирекция публична комуникация към главния прокурор Веселин Иванов. За него говореше и съдия Цариградска. Не бих искала да разбирам ви по причини, които ви казах. Да, за което разбираме ви благодаря. Разбрах ви. Добре, и от това последва обвинение. Правите ли връзка между срещата с главния прокурор, този телефонен разговор и обвинението? Абсолютно правя връзка и няма как да не бъде направена. Първо ми беше казано, ако не престанем да ревем за проверките. Аз не престанах да рева, ако мога да използвам неговия израз. Продължих да обикалям студията и да посочвам на обществото какво всъщност се прави в другите държави. Че това насаждане на страх, това насаждане на паника е вредно, че държавата трябва да се подготви за идващата пандемия, че трябва да се осигурят защитни средства. По това време, в това писмо, поисках да бъдат осигурени и лични предпазни средства за фармацевтите. Вие продължихте да говорите, продължиха ли заплахите или бяха само там в началото, когато споменахте? Имаше ли след това напомняне, пак с опит да бъдете заглушена и спряна? След това нямаше напомняне. Времето беше и прекалено кратко. Също така искам да напомня, че по време на разговора директно ми беше казано, че ще бъдат приложени силови методи. Т.е. тук няма никакъв намек, нали. Не е да внимавам, не е, нали, да се кротна израза, който използва съдия Цариградска. Директно ми казаха, че ще бъдат приложени силови методи. Нали, самото словосъчетание така ми напомня на едни други среди. Направих го този паралел, честно казано. Не знаех какво да очаквам в интерес на истината, но представете си едно цяло съсловие, 6000 фармацевти са ме избрали
месец преди този разговор на конгрес да ги представлявам. Ние сме в пандемия, в кризисна ситуация. Ситуация, в която трябва да се мобилизира включително и фармацевтите. Нито за миг не съм си представила, че ще спра да рева. Няма как да се случи това. Ами ние се надяваме разговора да го продължим и в студиото, когато се завърнете в България и нямате вече ангажименти, които възпрепятстват това да сте тук с нас в студиото. Разговора наистина е важен. Довършете изречението си, защото... Последва не само обвинение, последва две данъчни проверки, мярка за неотклонение 20 000 лева, полицейска регистрация, при която ми бяха снети отпечатъци, снимах се с табелката като престъпник и с който всъщност продължи около година с оправдателна присъда да се ключи. И разбира се, бях проверена и от АДФИ, агентство за държавна финансова инспекция. Може би, ако се бяха сетили, още институции щяха да включат, но това е в И сте прав. Сигурна, че е по команда след този разговор? Няма как да не. За две интервюта да бъда обвинена в тероризъм, да ми бъде разпоредени проверки, които директно са разпоредени от прокуратурата. Директно от прокуратурата. Благодаря ви, бившия здравен министър професор Асена Сербезова, с разкритие за това по какъв начин и от кого по всяка вероятност е била заплашвана тя заради това, че си позволява да говори в телевизионни и радиоинтервюта. Време е за новините с Полина Мечко.